Здравейте, аз съм Христо Симеонов, още известен като Хров Симеонов. И това е едно от първите видеа, които ще заснема всъщност на една от най-важните теми, която е много съставна част от моя живот като предприемач и изобщо като консултант, бих казал, на доста бизнеси, малки бизнеси, микробизнеси на приятели, които са започнали, даже част от тях вече отиват към средни, пък и хайде да караме към средни смисъл. Най-големия бизнес е с 27 човека в момента, така че развиват се огромна част от тях и мога да кажа, че щастливо съм допринесъл по някакъв начин за това. Аз сами имам два бизнеса и Light Griffin всъщност е втория бизнес, с който се занимавам. Първия е фокусиран върху постпродукцията на музикални видеа. По-скоро едно време това беше мейнстрим, хип-хоп. В този жанр сега вече бих казал, че да е точно даже толкова до такава степен мейнстрим. Някои тук-таме се срещаме с трап, тук-таме се срещаме с различни разновидности на хип-хопа. Даже част от тези продукции, които радостно за мен правим, са свързани с нещо, което вече се нарича Battle Hip-Hop. Едно време Battle Hip-Hop беше доста по-изчистен, така да се каже, в своето съдържание, като много по-агресивен, много по-лирически насочен стил и много повече смисъл в продукциите, естествено и по-малко гледане на продукцията, поради причината, че повечето хора си предпочитат да е мелодично, нали, смисъл това, което слушат, и голяма част от хората даже не слушат текста, което за мен е осквернително за музиката. Нали, все пак, когато правиш една песен, хубаво е един трак. За мен не е хубаво ти нещо за мен все пак да знаете, хубаво все пак да правиш някакъв текст, който да има някакъв смисъл и по някакъв начин да искаш и с самия текст да можеш да грабнеш своята аудитория, своите слушатели, а не само с в крайна сметка някаква мелодичност на музиката и по някаква евентуално рима, която много добре така с съзнанието на човека по някакъв начин да синхронизира, нали, да му харесва, да го усеща, да емоционално някакси да го обвързва. Но мисля, че все пак е хубаво да има и лирики, което, за съжаление, всеки може да си признае сам за себе си, но мисля, че все повече го губиме. Надявам се, оттам пък за сметка на това идва все още основният ми доход и той е приятен, така да се каже, за българската реалност особено много. Имам си 7 служители, които работят под мен и един охранител, така че 8 общо. Под мен ние сме си по-скоро партньори, но разбира се, както се наричат в компаниите съвременните в днешно време, сътрудници. Защото, нали, все пак аз съм предприемач, аз съм поел отговорността. Нали, това е кратката история. За мен няма много какво повече да кажа. Занимавам се с над 70 проекта, включително и някои свързани с еко-земеделие, по-скоро как се казва сега това на български, опазване за застрашени видове, които са в червената книга и така нататък, не по българските територии, въпреки че и тук имаме нужда. Знаете, даже някои птици тук са доста застрашени. Участвал съм в такива проекти, но с много малко участие, така да се каже, сколкото съм можел към момента и периода. Така не че интересувам се от един огромен диапазон от теми. Сега нека да преминем обаче към същината. Защо всъщност работата от 9 до 5, както е известна, вече са е писани дните, така да се каже, и остава в историята. Това се случи всъщност към края. Аз очаквах малко аз го предвиждам това нещо от 10-на години, че лека по лека ще се изчисти този модел. Това се казвам, почти няма да го има в бъдещето. И мислех, честно казвам, че това ще се забави. С навлизането на AI-а, на Artificial Intelligence, как се казва сега това на български, изкуствен интелект. Значи, искам да ви кажа, че това вече се случи към края на миналата година, началото на тази, с пълна сила, общо взето намалява този вид конвенционална работа. Разбира се, продължава да съществува, като в огромна част от случаите, нека да видим с какво е заменен. Първо нещо наречено Ghost Jobs, само че явно има няколко различни вида в терминологията, може някой да не се обърка. Става дума за работа, която си е абсолютно реалистично, реално, добре платена,
идват си чековете на конкретната дата или там заплащането, когато са обещани и така нататък, понеже има явно и някаква Ghost Jobs като някаква измама, която не работиш, пък накрая не ти плащат. Просто казвам, че терминологично имам предвид работа, която ти влизаш в една платформа или независимо дали ти самия ще бъдеш фрилансър или ще бъдеш някакъв сътрудник пак към някаква фирма, като имаш някакви конкретни изисквания, ти изпълняваш някакви задачи, ти се плаща на задача, която си изпълнил практически. Ако се справяш добре, расте и заплащането, дават се още привилегии и така нататък. Доста е геймифицирано, бих казал, т.е. иначе казано са направени доста интересни, така да се каже, игровизации, не съм буквално някои от компонентите на играта са въвлечени в този процес, на подобен вид наемане всъщност на работна сила. И е много приятно и за двете страни. Това е основният заместител в момента, заедно с, бих казал, фрилансинга, като има обаче и доста други заместители, алтернативни, които на стария 9 to 5 модел, като нали, ще се фокусираме малко повече и върху всеки един от тях, но нека да кажа първо на първо, ако не сте забелязали от личен опит, което честно казано смисъл е малко странно според мен, ако живеете особено в голямо населено място, би трябвало да сте видяли вече, че стария модел на работата от 9 до 5 много вече се е изтъркал и много намаляват просто служителите, които го предпочитат. Изключително много служители напускат. Не си струва, няма смисъл поради причина, че ти можеш да работиш на една минимална американска заплата, просто с своя компютър, даже някой го правят с телефон, таблет и така нататък. Но с един компютър, десктоп или лаптоп съвсем спокойно ти можеш да работиш за една фирма на минималната заплата на Америка, която доколкото знам е около $20 на час. Което, нали, правете си сметка за какво става дума, нали, смисъл със сигурност не може да... нали, първо аз не смятам, че това са много добри пари, просто казвам, че са по-добри отколкото българския стандарт. Не знам колко е тук минималната заплата, т.е. знам, че около 900 лева на месец, около 1000 бруто, доколкото знам, което означава около 800 нето. Т.е. чисто вие получавате тук минимално около 800 лева на месец, работите 5 дни в седмицата, по 8 часа на ден, средностатистически, което, какво е там, 38 часова работна седмица, доколкото знам, нали, минус някакъв половин час там, нали, постоянно има синдикатите, правят някакви изключително големи, как да го кажа сега, нали, големи борби се борят за да стане от 38 на 37.5, нали, на 37,5 часа и да станат после пък на 37, но мисля, че тук имаме за Европа една от по-дългите работни седмици, даже може и да е към 39 реални часа, защото мисля, че беше така, може да си го проверите, но флуктуира, но е около 40 часа, не е смисъл минус няколко обикновено, но някакви много къси. Нали, промене се правят страхотни рокади, за да може да се, нали, там защити, как се казва, да се намали, нали, работната седмица реално погледнато легитимно с примерно половин час, което не прави голяма разлика, като имате преди, че всъщност вие прекарате много по-, особено ако пътувате, вие прекарате много повече време на работното място. Изчислявали сме го с приятели, особено ако пътувате, нали, смисъл около между половина и един час, което е съвсем нормално до работното си място. Значи ви остават ви на ден по около 2-3 часа, в които вие може да прецените само да видим. Защо така се получава тук? Сякаш има лека мъгла, не мога да... разбирам, да, окей. Това е заради... Да, ето така вече. По-добре, аз направо ще го махна това стъкло, защитното ми стъкло се... Ще трябва да го сменяме на S23-ката Ultra. Много хубав телефон, между другото, препоръчвам го, предполагам, че ще му пади цената. Взех го докато още S24-ката Ultra не беше излязла и може и малко към края при това, може и малко да съм се прецакал, но много спешно ми трябваше телефон. Нали, това са дребните, нали, никога не трябва да се мисля стотици левове, когато е инвестиция, която ще ви прави в крайна сметка. Със сигурност ще ви помага на кариерата, нека така да го кажем, на живота, на това, с което се занимават, дори да е на хобито, нали, не трябва да се
Ако сме стигнали до там да, нали, плюс-минус 100 лева, примерно, да речем, в един месец, значи не са много добре нещата, въпреки че познавам много богати хора, които са стигнали до там, поради причината, че примерно новите затворени комплекси, които са толкова прекрасни и изключително готини, понякога има двойна охрана, един път се плаща 80 лева, защото е затворен комплекс и още един път понякога хората предпочитат да имат и охрана на блока, входа и така нататък. И тогава понякога се плащат големи заплати на тези служители, които всъщност седат там на тези охранители и стават, нали, още 200-300 лева. И, айде, нали, смисъл малко преувеличавам, но общо може да ви се случи към 200 и нещо да плащате и понякога с много високи заплати хора всъщност не са доизчислили това 200-300 лева, не са толкова малко за българската реалност, нали? Започваме да правим избор между важни неща, които би трябвало да са ни в крайна сметка достъпни всички от тях, нали, дрехи, храна, кола, там гориво, каквото и да е и така нататък. Но, което не е приятно, абсолютно, но все пак, когато е еднократно, когато се дава нали, да се пазариме за около 100-100-200 лева, нали, по-определено не е много добра положението, ако сме в него. И е хубаво бързо да излеземе, никакъв проблем, нали, разбира се, абсолютно нормално, също така за българската реалност. Но колкото можем по-бързо да излеземе, толкова по-добре. Сега, да се върнем на темата, на основната тема. Мисля, че първо на първо, нали, пак казвам, много лесно всеки би могъл да предвиди преди 10 на години, че лека по лека този модел на работата от 9 до 5 щеше, нали, абсолютно неизбежно да намалее много. Тази миналата година изключително много, до 40% от дадени поколения напуснаха своите работни позиции, поради причината, че вече няма смисъл, както казахме, и нека да вземе държави като България. Да, знам, че не всичко работи в България, но сме тествали огромна част от американски фирми, западноевропейски фирми си наемат служители по този начин, както казахме. Добрия вариант на Gold Jobs, нали? Наемат си служители, плащат си им редовно, всичко си е наред и така нататък и им плащат двойно-тройно повече от колкото, нали, пак казахме, ако една българска заплата, примерно минимална да речем, смисъл с скилсета, с уменията, качествата и уменията, които имате, примерно да речем, да караме, че не сте на най-ниския стандарт, да караме, че ще взимате 1200, 1800, някъде в този диапазон за първа работа, да речем, и нека да имате стаж и опит, нали, до 2, 3, 4 може да ги докарате лесно и вече нагоре става малко по-трудно, вече някъде ще слезете в ниския менеджмент, нали, така, на отдели, на екипи, лидове и така нататък, и там вече супервайзинг и така нататък, и там вече мога да стигнете до 3, 2, 3, 4, 5, само че да доста повече работа. Ако сте в специализирана ниша, такава много, нали, фокусирана и много специалист конкретно в нещо, което има голямо търсене, пък има малко кадри, може да достигнете до може би. Мисля, казвам, да, познавам хора, разбира се, нали, смисъл, без да сте C-level management вече, нали, смисъл, senior management и, нали, нагоре там CEO-та и така нататък, директор, нали, нивото на директорите и нивото точно под него, което са, нали, по-скоро главните менеджери. Под това може би да стигнете до 7000 лева, което е добре, но, нали, ще си така, както се казва, чупите, нали, от работа. Няма да бъде лесно по никакъв начин. Ако ви е приятно това е страхотно. Аз винаги съм подкрепил менеджерските позиции. Но всичко под тях сега се случва в българската реалност да има фирми, в които примерно имат чаптър тук в България, имат, нали, някакъв офис в България, някакво подразделение на тяхната фирма е тук. Реално погледнато имат повече менеджмент, отколкото други служители. Аз имам няколко приятели, на които така им се случи, казват, нали, примерно ние сме, нали, един от тях е примерно спешалист и между другото има добра заплата, не знам, там около 3000 лева нето, което е добре за българската действителност, наистина, но, нали, не е много доволен поради причината, че върши работа за някой човек, поради причината, че от 20 човека там, примерно 20 между 22 и 28, той знае за преди да го назначат, че са били 28, после стане примерно 24, 23, 22 са били доста дълго време. Напускат, колко там напускат, остават 8 човека. А менеджмента им в тази същата фирма са 10 човека. Като това е менеджмента, който им пряко, нали, сме за те познат, като се знае, че има още няколко менеджера на тях. Е много смешно, че де-факто 8 човека вършат
нали, са служители, а пък нали, менеджмента са доста сега. Менеджмента върши част от задачите в тази конфигурация, но е много странно, защото те фирми, честно казвам, тези конгломерати, защото това са огромни фирми обикновено, които поддържат подобен вид офиси. Първо на първо доста често ги закриват, защото нали, няма как това да е много напечава смисъл за намеса на локално ниво. Много е трудно, нали, смисъл ти да изкараш огромни с 8 служители, колкото не е смисъл адекватни. И сега ще кажем и защо се случва това и защо е естествено изкуственият интелект допринася много. И се търсят вече доста по-квалифицирани кадри на малко по-високо заплащане. Това не е редно, на малко по-високо заплащане. Би трябвало поне заплащането, нали, фундаментално да расте, да, няма да расте фундаментално. Обикновено, да, като имаш по-скоро е като изискване. Ако искаш да работиш, нали, смисъл тук, като спешалист, примерно, като нещо или консултант или нещо от този род, ти ще трябва да имаш тези скилове, пък ако те взема вече, ще мога да се договаряме. Това е много важно, винаги се договаряте за заплащане. Ако в днешно време не се договаряте, имайте предвид, няма да се получат добре нещата. Изобщо, в смисъл изначално HR-ите и менеджерите, които се занимават с тази дейност по назначаване на нови кадри, го виждат като нещо лошо, ако не се пазарите. В смисъл, т.е. не си знаете интересите. Така че винаги се пазарете за заплата. Винаги казвайте колко ви е необходимия праг, под който не може да паднете поради причината, че вашия живот е такъв и такъв. И ако това не е съвсем реалистично, имате малко по-високи очаквания и изисквания от живота и де-факто смисъл, аз бих казал дори, ако толкова не искате, нали, да влизате в лъжа, нали, т.е. ако не искате, увеличете си стандарта малко, ако ще кандидатствате за така работа, за да имате всъщност повече изискване, за да може да взимате по-нормални суми, поради причината, че честно казвам в днешно време 2000 лева, дори не ето което, все още, както казвам, доста хора са доволни с подобен вид заплащане в България на месечна база, чисти, нали, не нетни. Средства е доста ниско. Доста неща трябва да се ограничавате от базис, не бих казал. И това, което аз бих препоръчал, е да се насочите, нали, смисъл към... първо на първо. Трябва да признаем, че това е така. Дните на 9 до 5 са минали, изключително много хора вече са напуснали и изключително много хора още ще напускат. И сега какво следва? Това е важното. Това всъщност днес ще обсъждаме. Така че някъде от тук 17:26, 17:26 започвам вече да изброявам различните варианти. Казахме първо фрилансинг, там няма много какво да се допълни, имали сме и предишни теми, може да ги гледате на клипове, има ги качени в YouTube, така че нали, достъпни са. За фрилансинга има групи, нека да все пак да караме, има LinkedIn, има нали, смисъл много лесно, можете да си намерите задачи като фрилансър и в днешно време мисля, че една седмица даже е много голям период от време. Ако днеска започнете да търсите, най-вероятно до 3-4 дни ще си намерите нещо, особено ако имате скила в монтажирането, в да речем някакъв IT скил или каквото и да е свързано с графичен дизайн, дори смисъл web development, почти всичко, не знам, смисъл изключително, нали, ако не е чисто физически този скил, това умение, значи почти със сигурност може да се намери. Трябва да не говорим, че и за физически, вече там е малко трябва да има някакъв посредник, най-вероятно някой трябва да назначи, но и за физически има вече доста варианти, като те най-вероятно не са много добре заплатени, но и такива вече има за, нали, примерно, дадена доставка да извършите и така нататък, ако имате шофьорска книжка и такъв стаж. Вече има някакъв нали, смисъл, по-софистицирано нали, умение в тази насока. Ако имате пък някакви C категории по-големи, вече там да можете да карате малки бушета, камиончета и така нататък, можете да изкарате всъщност не е лош доход от това нещо. Езици, това най-лесното, може би някакви преводи, дори между английски и български все още няма да получавате огромни пари, но към 3000 лева бих казал на месец, че можете съвсем спокойно с някакво средно ниво, така, нали, смисъл, от средно към високо ниво на английския, примерно, ако българския ви е на другия, единствения друг език, нали, смисъл, можете от английски на български и от български на английски обикновено се изисква поне и двете да можете да правите. Но към 3000 лева все още мисля, че е абсолютно достъпно. Да, там конкуренцията е по-голяма, хубаво да имате още един език, ако имате пак някакъв още един роден, е страхотно, нали, смисъл, там примерно
няма никакво значение. Нали, стрелям руски и турски, нали, смисъл чести случаи, дори няма значение, индийски, китайски, нали, това е страхотно, ако имате такъв по-екзотичен език, така да се каже, който се използва от много хора. Испански, разбира се, френски и така, немски и така нататък. Но, нали, смисъл, там също има изключително много опции и аз бих препоръчал като цяло да видите първо на първо преди абсолютно всичко останало. В смисъл, ако се замисля, ако все още работите стария конвенционален модел на работата от 9 до 5, в смисъл, възможно е, така или иначе, да бъдат ликвидирани доста от местата, които са свързани с него, поради причина, че все по-малко търсене има от страна на самите работници, все по-малко работници търсят такъв модел на работа и постепенно фирмите се адаптират. Така че, нали, сме в момента, в който, нали, не знам, стане нещо от сорта на 20% максимум, да искат подобен вид вече. Нека да говорим. Казахме фрилансинга, ремоут. Сега, първото нещо, което става, не се притесняйте, няма да се върне. Нали, може да се върне, как се казва, за хибридния. Даже, нали, хибридния може да се, нали, смисъл малко пак да се популяризира, защото доста хора предпочетоха напълно home office да работят. И да, нали, смисъл, ако не сте запознати, вече повечето хора предпочитат home office, нали, смисъл, много по-голяма част от половината, нали, смисъл, може би 70, 80, 90%. Така че дори да се върне, нали, от време на време да ходите в офиса, да са ви виждали, да се вика, след интервюта 1-2 пъти, 3 пъти, 5 пъти. Нали, смисъл, да, от време на време, примерно 1-2 пъти в месеца да се ходи или един път в седмицата, има такива хибридните варианти, може да станат, смисъл, да останат и даже да се популяризират, но има си и изцяло ремоут, което е много приятно. Честно казано, това е, аз бих предпочел, моите служители предпочитат да са в офиса и аз бих предпочел да са ремоут. Няма абсолютно никакъв смисъл да се плашат и, нали, смисъл това са корпоративният ток по принцип е скъп и така нататък. И не само няма голям смисъл, защото, нали, повечето от тях даже в смисъл сега вече, значи, започнахме с почти всички да работеха на десктопи, сега почти всички работят вече на лаптопи, в смисъл, не знам, Mac, булковете там и така нататък станаха много популярни, много удобни и така нататък. Няма никакъв смисъл да ходят до офиса да работят на личния си лаптоп, защото, нали, когато все още беше времето на десктопите, да, някои още, двама служители има, които работят все още, компютърна анимация особено изисква по-скоро десктоп, защото има по-мощна видеокарта, по-достъпни са, са свикнани тези хора, често казвам, на десктопи, със сигурност и новите лаптопи вече могат но по-удобния, смисъл, по-удобно е да си на голям екран, на някой екрана, да имаш няколко монитора пред теб, нали, смисъл, доста по-приятно е да си с десктоп, често казвам. Наистина излиза и по-ефтино. Не знам до каква степен са добри, нали, смисъл, MacBook-овете и трябва да им погледна, често казвам, характеристиките, предполагам, че са достатъчно добри вече, да може почти всичко да се случва на тях. Сега, нали, има си някакви специфики. Аз бих предпочел почти винаги Windows, а като цяло доста хора предпочитат и Linux и затова ги разбирам, защото има много повече опции. Нали, смисъл. Много харесвам, нали, идеята на продукта на Apple, но те са доста ограничени в много отношения, от друга страна пък дават нали, привилегии от друга страна в други и така нататък. Но така че фрилансинг е първо. И ремоут work, който е все пак основният заместител, нали, на сегашния 9 to 5, но много бързо вече и това малко експарва, иначе казвам си отива и започват вече алтернативните начини. Има много бизнеса, нека да кажем сега, да си направиш бизнес нещо време, не говорим за някакъв предприемаческа инициатива, по-скоро не говорим за някакъв много сложен бизнес модел и така нататък, но онлайн агенциите, нали, изобщо ако имаш някаква аудитория, ти можеш да направиш страшно да изкарваш много добри пари, в смисъл до 10 000 $ на месец, без абсолютно никакъв проблем. Значи с Go джобове можеш да изкараш до 3000 $ на месец, без почти никакъв проблем, 2000, лесно, 1000 и 200-300 $ на месец, почти без абсолютно никакъв проблем, нали, смисъл. Има си някакви изисквания, но мисля, че всеки от вас може да се справи с тях. Всеки, който гледа това, всеки, който проявява някакъв basic attention, буквално мисля, че ще може да се справи с тези изисквания. Изобщо не са сложни, изобщо не са трудни. Така че, да, нали, това си е един от
основните модели, нали, освен фрилансинга, вече да си направите нещо свое. Има много начини да се направи това, включително ето, например, смисъл, ние завършихме с моята приятелка геймификация. Имахме предмет геймификация с Minecraft. С Minecraft, с тази игра може да се правят изключително много продукти, които може да бъдат продавани. В смисъл, дори само от това може да се изкарате по 4-5 хиляди долара на месец. Дори не сте много добри. В смисъл, да не е нужно да сте много добри в играта. Хубаво е да имате някакви добри идеи. Честно казано, ако играете, предполагам, че дори нивото на креативността в тази ниша, така да го кажем, ще се увеличи, дори да не е било много високо. Дори само с Minecraft, с някакви, нали, да го караме така, елементарни модели, то даже си е готов модел, нали, смисъл, може да правите карти, може да правите даден вид геймификации за деца, примерно, нека да започнем от там, за училище, приложение на Minecraft, може да в образователна система може да погледнете приложение на Minecraft в фирмите, нали, смисъл за някакви задачки корпоративни, нали, смисъл там TeamBuild и така нататък, смисъл възстановки на исторически събития, възстановки или макети на градове в архитектурата и всякакъв вид, изключително обширно. Почти няма сектор, в който не може да се използва това и понеже когато вие сте притежател на продукта, така да се каже, може да продавате, ако сте в основните Minecraft сервери, може да продавате всъщност карта, която сте направили. Те карти се продават, може да се продават лесно от няколко десетки до няколко стотици, до няколко хиляди долара, даже не зависи от сложността на вашето изпълнение, така че дори от това може да се правят. Тоест, алтернативните бизнес модели в днешно време, които са възможни, да не говорим за още по-простите Instagram моделите, нали, смисъл Instagram инфлуенсърите и така нататък, YouTube инфлуенсърите. Това са, нали, смисъл, тези модели са доста straightforward. Смисъл, ако вие си наймете ментори, хора, които да ви кажат как да ви покажат пътя, да ви фан за ръка и да ви закарат до някой, вие най-вероятно ще можете да направите това в своя основна професия. И често казано, парите са много по-добри със сигурност. Значи, само да караме така, базовата заплата в България, средната, общо взето не може да конкурира никой от тези модели, за които говорим. Е съвсем нормално хората, примерно в държави от източния блок, нали, така да се каже, нали, бивши източен блок. Значи, в такива държави почти няма да останат 9 to 5, аз ви го казвам. Значи, това е, аз предвиждам, че в момента съвсем, освен на много добри условия. И това е прекрасно, в смисъл, защото и може би, нали, смисъл, рецидивисти хора, които, нали, нямат много добри така да се казва, шансове за нищо друго и така нататък. Може би да работиш за свои приятели и така нататък. Това е готино смисъл. Аз го харесвам този модел, ако, нали, сте в хелти взаимоотношения, бизнес взаимоотношения, т.е. ако всички си вършат работа, това е прекрасно, т.е. тогава можеш да предпочетеш да си даже на най. Но пък знаете, че корпорациите избягват това нещо, даже не искат много да се познавате. Ако в процеса се запознаете и с приятелите, окей, нали, но ако е отпреди това, не е хубаво даже, нали, така, особено ако имате някакви вече по-конкретни връзки, нали, смисъл, т.е. дали ще бъде чрез кръвни, нали, смисъл, т.е. дали сте роднини или, примерно, особено много, ако сте двойка, имат проблем с това нещо. Даже не може да сте в един модел, в един отдел не може единия да управлява другия, някакви подобни, нали, сблъсък на интереси, нали, се го наричат. И аз не знаех, че е толкова тежко все още, мислих, че... Но адхок модела в това отношение, т.е. много либералният модел на работа поне, нали, в смисъл, това е сигурно, че ще се случи тези години, ако все още има фирми, които са с по-консервативни модели, почти всички от тях ще го сменят на по-либерални модели на работа, много по-гъвкаво работно време, там вече Юлия може да каже повече за гъвкавото работно време, за парт-таймовете, нали, смисъл, доста хора предпочитат да работят за 4-5 хиляди долара, примерно, американски стандарт. Пък и между другото и в Европа, и в България, даже това е абсолютно постижимо. В Европа със сигурност, в много държави, нали, но не говорим за Швейцария, там, Ирландия и така нататък, дори в Полша, нали, смисъл там, Чехия и така нататък, смисъл, пак държави от по-скоро изтока, Сърбия и така нататък. Северна Македония, България, нека да не ги изброявам всичките. Има шанс за 3-4 хиляди долара лесно могат да се изкарват по този начин.
Като аз бих казал, че единствено съвсем буквално в момента има изисквания, които трябва да гледате за всеки вид алтернативна професия. Трябва само да пробвате първо на първо смисъл. Няма да стане, нали? Защото иначе е лесно. Кандидатстваш, приемате, не те приемат. Нали? Това не са, заради това все още има доста хора, които учат, нали, стария модел, в смисъл, учиш в училище, после учиш в гимназията, после завършваш нещо по специалността, евентуално, нали, в смисъл. И това доста хора в днешно време пак върна се това да учиш по специалността си, да се опитваш да се образоваш в сферата, в която после искаш да имаш професионално развитие и се получава. Т.е. по едно време беше в България почти нулево, смисъл много, много нисък, 10%, примерно 20% максимум от хората, които учат и то, нали, те 10-20% са, нали, лекари, например, професии, които го изискват, нали, със сигурност лекари, зъболекари, какво друго там, смисъл, освен медицината, естествено медицински сестри, физиотерапевти и така нататък, всичко свързано с медицината. Какво друго? Не мога да се сета. Предполагам, шофьори и така нататък, ако има някакви механици и така. Да, механиците, примерно, да, те са доста голям процент, те си следват, или по-скоро те са там средно специално, гимназии, специализирани и така нататък, и после най-често си работят като механици, но генерално почти никой друг. Почти всички отиваха в маркетинга, няма какво да се лъжим, и в IT, нали, сферата, дори да е простички, нали, смисъл, тех support, едно друго, трето, не казвам, че това задължително е просто, но, нали, смисъл, в IT сферата по един или друг начин. Това са основните сектори за България, бих казал, така че общо взето, какво ви кажа, има милион начина вече да се просперира, но съвсем буквално фрилансинга, винаги като фрилансинга, само нека да кажем, фрилансинга се получава, ако вие се позиционирате правилно на пазара и реално погледнато си знаете цената, вие получавате около 10 пъти повече от един служител, който ще извършва същата ден. Около 10 пъти повече. Тоест, ако получавате, например, 2000 лева заплата, значи ако извършвате абсолютно същата дейност към голяма фирма, която практически ви е аутсорсна, така да се каже, като кадър, т.е. иначе казано, ви е наела като фирма, защото това е доста важно. Тук легалният статус на дали вие ще сте физическо или ще сте представител на юридическо лице, може да бъде много важно. Но може да е 10 пъти, т.е. 20 000 лева може да ви плащат за всичко, което правите. В една фирма ще ви плащат 2. С осигуровки, социални привилегии и така нататък. Имайте предвид, фирмите правят изключителни неща, за да ограничат данъците си и доста голяма част от това минава през социална отговорност. Тоест понякога е добре да имат офис в България, съвсем буквално, който да функционира на някакъв си процент, нещо там да прави, смисъл даже може да е на загуба, но точно поради причината, че всъщност, как се казва, подкрепя местната икономика на не толкова развити държави, нали, от Европейския съюз в този случай, например, може това да ограничи, т.е. може това да им струва примерно 2, 3, 4, 5 милиона на година, обаче да им спестени данъци за 100-200 милиона на година и, нали, със сигурност си струва и в крайна сметка не им пука какво се случва на много фирми, не им пука много какво се случва с офиса им в България, например, защото говорим за българската действителност, така че имайте го преди това и понеже те пък не искат все пак да се минават прекалено много, понеже, нали, не очакват големи резултати и заплатите са си как се казва, нивелирани с стандарта, който е нисък и средната заплата, ако е за София, примерно, около 2100-2300 лева, средно 2200, например, растени са бързо, но така да, че това са 1000 евро, 1100 евро, не е смисъл. Абсурдно е. Да, има, честно казано, след данъци си има и други икономики, които не са чак толкова нагоре, но към двойно си достигат. И пак говоря за конвенционалната работа, която все повече хора си преценяват, че не си струва. Света е достигнал това ниво, което все пак ресурсите от към храна и най-базисните не са чак толкова ограничени, в смисъл лесно
едва ли не е лесно може да се изхранва всеки човек в развитите държави. Нали, тук все пак България е развита държава, няма да се лъжем, нали, каквото и да ви казват. Нали, между втория и първия свят. Реално е между втория и първия свят, като има изключително много приятни тук фактори от сорта на ниските данъци и така нататък, които предразполагат много пък към бизнес инициативи. Така че България почти, ето това е много важно да се знае, България почти всички сектори са свободни. Смисъл, има някои сектори, в които не стъпвате, защото конкуренцията просто не можете да се конкурирате с тях, освен ако не можете, освен ако не знаете, че можете, но не, генерално не го правете според мен. Не опитвайте в тези сектори. Може да се седете, в смисъл от IT сектора, но говорим за IT development, един от тези сектори. Ако не сте много добър или много добра, нали, не се пробвайте там. И генерално има още някои сектори, които са много преизпълнени с кадри и пак има търсене, пак има позиции, така иначе казано, този пазарен дял продължава да има нужда от още повече развитие, защото не все пак това е много свързано с настоящето и бъдещето. Така че ако не сте в такъв много нишов кадър, така да се каже, в много фокусиран в една дейност, по-добре не се опитвайте, например, да създадете IT фирма в днешно време, която има тежка конкуренция вече на пазара. Почти не е изключено да просперирате. Смисъл. Процентният шанс. По принцип, имайте предприемачеството е сега в момента в неделя, записвам това малко преди да се случи срещата. Предприемачеството си е тежка задача събота, неделя, работим, да, никакъв проблем, стига да е бърнаута, не се получава, това е много важно да го знаете, и не е мотивираща реч, това наистина е така, не се получава бърнаута всъщност от прекалено много работа, ами се получава от работа, която не ни е приятна, т.е. и за 4 часа на нощи, ако работим, ако нещо много не ни е приятно, може да си бърнаутно, без никакъв проблем след няколко седмици. Не това не означава, че сме мързли, просто не ни харесва това, с което се занимава. От друга страна, страшно много примери, може и по 18 часа в денонощен са. Разбира се, тук-там ще поспиме малко повече, но 14, 16, 12, имаше такъв коментар, какво ще започваме да работим 24/7. Ами да, няма да е 24/7, но аз съм имал активни периоди по 16 часа, в които съм работил за моята първа фирма. Тя беше и още с малко по-различна структура. В началото имаше и повече служители, между другото, до 16 сме достигали, не беше рентабилно по никакъв начин, нямахме по-висока печалба, отколкото в момент, просто не беше оптимизирано. Нали, да, хубаво е по принцип да има 16 служители, които де-факто вместо 8, които обаче да увеличават много. Тоест един вид да е дабъл на тази дейност, да е двойна работата и двойно повече профита, двойно повече печалбата, за да можем всички да живеем по-добре. Относително високи заплати пак имат над 3000 лева моите служители. Горе-долу съм ги направил на едно ниво, защото вярвам в това, че пак, както казах, е хубаво да си разпределяме, нали, смисъл да се чувстваме като партньори. Нали, аз взимам малко повече, защото се натрупа една малко по-голяма каса, но така е, че с дълго време съм взимал, имало е месеци, в които някои от моите служители са взимали, понеже работихме и на таскове, са взимали повече от мен в даден месец и това е абсолютно честно според мен. Нали, спрямо извършената работа. Сега все пак, като се занимавам с абсолютно всички договори, абсолютно цялата организация на пак легалната дейност на фирмата и така нататък е доста важно. В смисъл, това си е... Ние имаме един менеджер сега вече, който е една от моите... Пак ще кажа, един от моите бизнес партньори също в моята фирма, защото не мога да ги възприема като служители. И не се чувстват така нещата, поради причината, че примерно в повечето от тях и фрилансват, защото те могат да си изпълнят задачите, им остава време в тяхното ежедневие, нали? Им остават по няколко часа след това, защото бързо работят, защото вече тези задачи са лесни за тях, нали? Да направят постпродукция на даден клип, да монтажират, нали? да интегрират компютърна анимация и така нататък. Това е вече нещо много лесно за тях. Смисъл, всички тези процеси са толкова повтаряни, че вече няма абсолютно никакъв проблем, нали, смисъл, т.е. не го чувстват, не е трудно за тях, просто свършват го това и си отиват и започват, отиват си към фрилансинга. Някои от повечето от тях, примерно, карат страхотни коли в днешно време. Сега
Нали, вече се появиха още по-новите, но от хикс петица нагоре бих казал, че служителките ми имаха хикс петиции, значи още защото това си има явно някаква мечта от такова хикс осмица има една от тях, нали, но това им харесва и от, не знам, 16-17, когато това беше относително рядко явление, едва ли не по-богатите хора на лизинг си ги взимат, разбира се, и така нататък, но и след това си ги сменят с по-нови модели. Страхотно е това, аз много не ги следа, нали, личния им живот чак до такава степен, поради причината, че много ми се искало винаги да сме приятели. Ами не се случи до такава степен и може би по-добре, нали, смисъл, много хора казват, не, нали, separate the business with the personal life, нали, най-общо казано, разделете, нали, бизнеса с личния живот, да, и няма никакъв проблем да са разделени. В смисъл, няма проблем да са разделени, не е нужно да не сте приятели, защото когато е бизнес, нали, когато обаче това не означава, че не може после да отидете да пиете по едно питенце или някое кафенце, нещо да си поговорите, какво става с тебе и така нататък. Това е страхотно, смисъл, според мен. Други проекти, допълнителни, защо не? Това е много ме яче, много малко с моите от първата фирма. Аз за това съм се и преструктурирам. Лека по лека се насочвам, нали, тая фирма да си я поеме в момента менеджера, който съм една от моите бизнес партньори, пак казах, от моята фирма. Тя ще си поеме, най-вероятно аз ще остана като ще стане един вид управителен директор. Даже може и направо, ако има такова желание, нали, така как се казва, присвои фирмата. Може би не е точната терминология, когато няма по-голяма конкурент на пазара, но така е, че да прехвърлим фирмата на нейно име. Никакъв проблем, ако само че ще трябва да се разберем вече, така че да е изгодно и за двете страни. Но да, планирам го, нали, много искам да се вече насоча, мисля, че имам доста голяма експертиза. Това, което днес си говорим и не само, вече в сферата на финансовата грамотност, защото в България това е една ниша, която просто трябва да имаме много повече работа. Това е една изключително важна част от живота, която просто много малко се прави, за да може българин да бъде по-финансово грамотен, а той има много ниска култура в това отношение. За съжаление, комунизма много е, нали, годините на социализма. Де факто с Българската комунистическа партия, нали, направо си го наричам комунизъм. Много са прецакали този процес, защото дори така семейното бюджетиране, смисъл, всичко, което е свързано с нали, финансите в едно семейство е повреден, бих казал аз. И в днешно време наистина това е оскърбително, защото българите всъщност са интелигентни хора, е много неприятно, че така се случва. Но така се случва, за съжаление. Такова е каквото е и мисля, аз лично се чувствам длъжен да помогна доколкото мога. На този феномен започнал съм, действам и Live Griffin ще бъде по-скоро основният проект, като имаме, замислили сме с още няколко от този път наистина с основатели, нали, така да се кажа, няколко проекта, да направим максимум, колкото можем да помогнем на тази действителност, защото българина е изключително интелигентна, изключително с висок потенциал в същото време. Виждате, нали, смисъл, нещата не са много цветни, въпреки че се подобрят. Аз виждам светлина в края на тунела, виждам вече този период, даже го виждам назад във времето, като исторически, нали, най-тежките периоди минаха. България се развива с добри темпове, въпреки различни видове кризи, различни видове предизвикателства на пазара, на световния пазар, но пак казвам, всеки трябва и малко да мисли сам за себе си. Нали, хубаво е, примерно, да работите в българска фирма, която е, нали, доста, примерно, реномирана и така нататък, но знайте интересите си. Не правете глупости в смисъла. Не работете за 1200 лева нето, ако мога да работите за 2400. Безмислено е, познавам такива хора, не го правете, нищо не печелете от това, буквално стотинки са това за все пак. Дори големите български фирми, това обикновено са стотинки. Те изкарват от вас по
10-12 хиляди лева минимум, не се притеснявайте да поискате 2-3 хиляди. Нали, смисъл, колкото е възможно, колкото знаете, че има шанс за сделка. Но, нали, това е, ако пак по-конвенционални модели, избирайте, ако така ви хареса, ако не искате да работите в офис, избирате ремоут, почти винаги има възможност за почти изцяло ремоут или някакъв хибрид с много малко присъствие. Това е изключително. Според мен това е най-разумно да го направите, ако не за друго. От време на време, ако ви се входи в офиса, имате такава възможност, супер, идеално, нали, смисъл, защо не? Но направете го най-малкото, защото печелите по 2 допълнителни часа на ден, тези 2 часа може да бъдат използвани да толкова много неща. Дори да популяризирате някакви социални медии в момента, ваши канали и така нататък, хобито си и така нататък, това са хубави неща, важни неща и също така неща, от които също може да припечелвате, докато се забавлявате, докато ви е приятно и така нататък, което е за мен едно от най-хубавите неща. Това е една от темите. Хобито ви почти със сигурност може да го капитализирате в днешно време. И много бих говорил по тази тема, но мисля, че имате представа как може да се случи това. Всеки може да си каже какво му е хобито и може да измислиме начини как то може да бъде монетизирано. В огромна част от случаите това е възможно. И пак е свързано с обикновено някаква дейност свързана с някаква социална мрежа, с някаква популяризация, с някаква аудитория. Знаете вече, Patreon от толкова години съществува на тази сцена. Различни видове начини на световния пазар, на смисъл. Различни начини за монетизация вече пак казвам, почти всички. Метавърса в момента, ето сега, ако си говорим. Говорил съм за App Creation. Няма да говоря прекалено много за App Creation. Винаги може да създадете ап и това да ви изкарва една приятна надбългарска заплата. Дори прост ап, ако можете да го позиционирате по някакъв начин, да го продавате, възможност. Книжка да напишете нещо, което е ваша експертиза, нещо, което искате да кажете на света, е малко по-трудно. Отчитам го, нали, смисъл, но също можете да припечелвате не лоши пари. Не знам дали една книга ще ви стигне, нали, за основен доход. Може и много да го надмине, нали, смисъл, много да го надмине и средната и висока заплата, но, нали, смисъл, зависи. Тук е малко по-флуидно, нали, колко може да изкарате, но със сигурност може да си изкарате някакъв допълнителен доход с това нещо. Имате експертиза, искате нещо да кажете. Дори има и модели как нали, почти изцяло, нали, с един вид да правите просто научен анализ, един вид да събирате информация, категоризирате, нали, смисъл давате източници и тази категоризация за нея може да ви бъде заплатено, ако го направите като една приятна книжка. Илюстрации и така нататък, всичко в днешно време е толкова достъпно. Има royalty free, има AI генератори, за много малко пари може да направите прекрасни творения с изкуствен интелект и, нали, не го подкрепям на 100%, ако можете рисувате все още, това е толкова по-голямо предимство, ще ви даде, нали, смисъл, конкурентно пред тези, които ще използват AI, но пък е добра идея и е лесно изпълнима относително и може да си играете на това. Да отидем на един друг вид професии от това. Направо на това да обучавате в момента изкуствен интелект в различни сфери на различни дейности, които имате някаква експертиза. За това нещо се плащат доста добри пари. До $50 на час може да достигнете. Не изчислихме $20 ви казах, че може да си намерите от днес, ако започнете да търсите 1-2 седмици напред, най-вероятно професия. Примерно като обучители на изкуствен интелект, от 20 до 50, айде да кажем от 18 до 50 може да си намерите лесно, зависи на какво ще го обучавате, но ако имате някакъв IT скил, страхотно, даже само с езици, с преводи и така нататък, нали, да го научите да превежда по-добре, всякакви неща могат да учите, дори някакви много такива най-общо човешки, заплаща се за някои, идеята на някои изкуствени интелекти, нали, така да се каже, конкретно е един вид да могат да помагат в някакъв социален контекст, т.е. те трябва да са по-добре по-отготвени, да имат по-голяма база, от която да избират по-конкретни, правилни и така нататък точни отговори.
Така че дори просто да сте един нормален човек, в смисъл няма, без някаква конкретна експертиза, много е възможно. Да, механици и така нататък, това е страхотно, но нали, смисъл, дори да нямате много софистициран скил, много особен, много нишов скил, който да пак най-вероятно може да обучавате изкуствен интелект на нещо. Тези професии са много достъпни, има нужда от изключително много такива служители, нали, такива хора, които да се занимават с това нещо. И е добро заплащането, почти изцяло онлайн. Обикновено много важното на тези Go джобове е, че са без шефове. И това е страхотно, защото взимате си някакъв таск, завършите го, плащате. В смисъл, взимате още някакъв таск, завършите го, плащате. Може да си подпишете договор, да сте си постоянно по-скоро. Обикновено обаче сте на много гъвкаво работно време. И нека сега да поговорим малко повече. Ако обучавате в момента, нали, AI на някакви скилове, каквито и на някакви умения, т.е. нали, на по-скоро знаете какво означава, нали? Смисъл, говорите си с него, обяснявате някакви неща, нали? Смисъл, един вид, ако има някакъв кодинг, той е много малко, много лесен и така нататък, но генерално по-скоро става с комуникация, с писане. За това нещо доста често ви дават между 20 и 50 долара на час, пак казаха между 8. Нека да видим на 20 долара на час какво правя. Аз сега ще взема един калкулатор, защото нещо в момента доста дълги седмици и честно казвам съм малко спрял. 20 по, да речеме, колко часа ще работите. По 6 да караме ефективни часа, защото това е много важно. Доста хора се водят на 8 часа, но също се работят 3. И вече обясних как българската реалност това дори е нормално. 20 по 6 часа по 20 дни в месец. Значи това са ви 2400 долара. Изи. Значи това е абсолютно постижимо. Значи буквално от сега, ако започнете да търсите, до една седмица може да се намери за как ще, нали, сме с един човек, който има само това знание и малко кураж, не знам какво друго се изисква, просто да фане и да го направи. Нали, сега има някакви изисквания. Ясно е, не е толкова, нали, фащаш и почваш обикновено. Ако имат дипломи, може би ще трябва да се преведат на английски, пак да се сканират, нали, но това са неща, които, примерно, това скоро го разбрах, че почти навсякъде се изисква, но това не е много трудно, нали, колко ще ви отнеме няколко часа, може би до един ден максимум, нали, смисъл, един ден само с това се занимавате, добре, окей. И всеки следващ път, когато кандидатствате за нещо подобно, ще ви бъде много по-лесно, защото вече ще си ги имате преведени и така нататък, нали, сканирани. Да, но как един човек ще започне тези неща, нали, ако се облагат с данъци, не знам точно как е законодателството, но мисля, че даже с по-ниски данъци се облагат. Ако изобщо могат да се облагат, защото не знам, вие най-вероятно трябва сами да решите но нека да махнем по 0.3 равно на, защото това вие ще си плащате в този случай. Как става след това? Добре, 2400 по 720. Значи нека да махнем 2400, за да ви кажа точно нетно колко ще изкарате. 1680 долара. Курсът на долара в момента е. Нека да го напишем даже на... Добре, нека да на английски се. Сега в момента е 1.8 горе-долу, 1.7955 нещо си. Добре, нека да го сметнем фигуративно по 1.8. 3024 лева. Нали, ако искате да няма и ще си работите от вкъщи, няма да имате шеф, пред който да отговаряте. Хубаво е да си извършите работа. Добре, това е хубаво също, защото и ще скилвате, нали, ще ви се увеличават уменията, за разлика от някои работи, които трябва да отидете, трябва да седите там 8 часа, но и нищо не правите, но това не е добре за вас, не е във ваш интерес. Всъщност, ако нали, отивате на работа, която не искате да работите,
това е против вашите собствени интереси, така че силно не го препоръчвам. 3024 лева нетно ще получавате, ако си плащате данъка. Нали, тук, пак казвам, не се поема от някой работник. Всъщност не знам дали не се поема, но ако си плащате целият данък. Върху дохода 3024 лева, малко над 3000 лева. Ако работите за по-малко от това, а вие ако сте служител, който не е на менеджмент левел, най-вероятно ще работите под тези пари, освен ако не сте в най-скъпо платените сектори, като например IT сектора, но ще получавате минимум това. Много лесно, но можете да достигнете, само да кажа, че може да достигнете лесно и до 6000-7000 лева, защото това е, все пак сме го смятали на $20, пак ви казах, и за около 500 не може да се намерите. И това за американския стандарт пак е относително ниско, когато говорим все пак за специализирана професия, в смисъл, че не всеки би започнал да се занимава с нещо, въпреки че страшно много хора сега конвъртват, нали, смисъл на нормалната работа от 9 до 5 на нещо подобно. Това е нещо, което замества в момента стария конвенционален модел най-вече. На второ място е фрилансинг, на трето място е всичко свързано с бизнес, като тук пак казахме, инфлуенсърството е нещо, което е относително трудно и не всеки може да го постигне. Често казвам, това е може би най-малък шанс имате там, нали, смисъл, ако нямате абсолютно никакво. Там трябва малко и acting skills, постоянно трябва да сте с най-добрата визия или много конкретен точен стил, който да поддържате. Постоянно трябва да си ретаргетирате таргета, т.е. нали, хората, които ви гледат, вие трябва да поддържате емоционалната връзка с тях. Това не е лесно, но все пак за някакви афилиейт маркетинг, примерно да речем линкчета и така нататък, смисъл да печелите само от афилиейт маркетинг, може да правите някакви подобни пари по 2-3 хиляди лева на месец, а лесно, като просто имате някаква платформа. В една платформа, която ви е приятно, ако просто даже да е някакъв вид блок, кредит, няма значение смисъл, и имате реално погледнато някаква аудитория, винаги може да си направите един прост сайт, дори да е Facebook страничка, няма значение, и от този сайт, нали, смисъл, вие практически да популяризирате, да си правите това, което, нали, искате да покажете, да дадете някакво знание, умение, каквото и да е на света, което да бъде следвано, т.е. хората не съм да уважават, да ви харесват, да ви следват и така нататък, ако пуснете някакъв афилиейт линк да направите една добра оферта и, нали, започнете да предавате някакви продукти с афилиейт линкове, да ви кажа честно, имам доста опит с това нещо, значи в българската действителност лесно деца, нали, смисъл така, под 18 даже години започват да правят по 1000-2000 лева, смисъл, само с това нещо, защото това е просто много лесен начин да се започне и мога ви кажа, че най-вероятно ще можете да правите над 1000 лева само с това, смисъл, това ще ви отнема по между половин и 1-2 часа на ден. Значи, т.е. иначе казвам, ако го правите два пъти, т.е. имате и Instagram и Reddit, примерно, и, нали, смисъл, те водят към, нали, смисъл, те нали, SEO-то им, нали, смисъл, иначе казвам, оптимизирали сте по такъв начин, че да водят към сайта ви, примерно, където имате няколко афилиейт линка и хората могат да си обясняват, защо е добре да си купат тези продукти, взимате някакъв нормален процент, дори на Amazon, въпреки че има доста по-добри платформи, доста по-скъпо плащат, нали, някои от тях, но дори Amazon пък е много, хората имат високо доверие. Дори в Amazon ще можете да си правите по около 1000 левчета на месец, а сигурно ще започнете с 2, 3, 4, 500, 600, но само след няколко месеца ще започнете да правите един допълнителни 1000 лева, които едва ли не ще ви изплащат най-базовите неща, за да може всичко, което изкарате от там нататък да е сега, нали, почти. Още малко ще трябва, нали, най-вероятно, особено ако сте под наем, например, нали, смисъл, плащат най-базовите нужди за 1-2 часа на ден, което е страхотно. Така че афилиейт маркетинга е страхотна опция. Тук да видим 58 минута започваме за афилиейт маркетинга. Аз съм правил в един месец с продажата но там имах нали, някакви неща, които повечето хора, нали, няма да имат достъп до тях толкова лесно, защото един приятел така иначе и бивш бизнес партньор, така да се каже, имали сме бизнес проекти с него, завършени вече, не смисъл с устойчивостта, даже вече няма, нали, не са вече активни, но така или иначе имаше форуми, там най-различни видове събиране на клиенти на американски молове, което беше много голям плюс за мен, защото имах една готова платформа, в която просто да продавам, нали, смисъл да пускам своите афилиейт линкове.
И тогава имаше някакви огромни производители на страхотни калъфи за iPhone-и. Стар модел е 6-седмица, не знам тези години, даже може да е било тройка, четворка, не помня. Смисъл, помня, че iPhone-ите бяха относително, да кажем, нови, нали, смисъл от средните години, първите към средните години на iPhone-ите, защото те май вече няма да има баш iPhone, вече идва следващото, вече не е дошло. Не знам, аз съм на Android, често казвам, с Samsung съм почитател. Но като гледам как се върват нещата, може и да се наложи и да конвертна на Apple, вече смисъл толкова много се използва от всякакви, даже от и това предполагам, че защото също има лесни опции за печалба там на такива по-малки суми, но през приложенията на Apple. Така иначе страшно много хора, дори включително хора, които се занимават с крафт продукти, нали, смисъл от Etsy и така нататък, пак вече започнаха да използват макове. Става малко сложно, защото файловете трябва да се конвъртат постоянно и става едно постоянно, нали, губи време просто, когато някой ти прехвърля от Mac на Android или на Microsoft, нали, смисъл, как се казва това? Да, смисъл, нещо, което се управлява с Microsoft. Сега не знам на Linux съм пробвал честно от много време. Имал съм един компютър преди доста време, не ми беше супер лесно и не ми беше... За как не ми беше удобно. Мисля, ти, нали, си подкараш Windows през него, нали, пак, но... не ми беше супер. Не се хайпнах, въпреки че може и да не е било добър кол това. Така, не бях и много заети години, така много пълни, много... с предприемачески инициативи всякакви. Така че, но така иначе да се фокусираме, да с Affiliate Marketing $78,000 съм правил в един месец. Нали, еднократно беше, защото 2 месеца аз се готвих всъщност за това да си направя оферта, да си позиционирам продукта. Такова и всъщност се радвам, че тогава бяха малко по-ниска динамиката, т.е. в момента, ако един такъв продукт излезе в днешно време, примерно след, нали, някакъв филм, да речем, някаква продукция, ако излезе, защото това са много касови. Аз Hello Kitty бяха калъвките за iPhone и продадох изключително няма, около 10 на $12 беше. Не зависи, че там имаше някакви, нали, смисъл къстъм модели, които бяха малко по-скъпи, но между 10 и $15 бяха, нали, най-скъпите бяха 15, от тях направих най-малко продажи между другото, така че не винаги, ако продавате по-високо, това са и малко други години, но не винаги, ако продавате по-високо, това означава, че задължително ще правите повече, не е всъщност от най-евтината калъвка направих най-много продажби, но някакви брутални продажби бяха. В смисъл един месец занимавах с нещо изключително много такива бюрократични процедури имаше, създаване на акаунти, валидиране на акаунти, пък след това някакви 17 вида защити на този акаунт, на другия, нали, смисъл, те просто един лист от пароли, смисъл, изобщо не е супер приятно, но преди си струват, нали, смисъл, често малко се бърнаутнах тежко, не ми беше супер приятно. Таргет групата ми бяха като цяло, нали, смисъл, момичета около, нали, тинейджерството и малко след това, защото това е най-добрата. Hello Kitty тогава просто беше някаква изключително, смисъл, как го кажа, смисъл, тренди, нали, вайрал в дадени среди, сред дадени такова. Само искам да кажа, че изобщо не беше само в имейл. Не знам нещо сорт на 17.9% от... Мисля, че точно толкова 17.8, 17.9, не помня последните финални резултати, но нещо такова бяха всъщност мейл потребители, са някои от тях, нали, т.е. мъже. Някои от тях само може да са си купили това, да го подарят за подарък, нали, такъв калъв, но много някои хора по 3-4 купуваха. Изобщо, нали, смисъл, крейзи. Ако на стария ми компютър имам някакви скриншоти, ако успея да го подкарам в някакъв момент, мога да ви покажа за какви продажби става дума, просто за дни кривата нагоре страшно много. На продажбите просто беше нещо безумно. Но така не, че това са потенциала на афилиейт маркетинга със сигурност сега е по-нисък отколкото тогава. Това пак трябва да се случва някъде 2016, 2017, 2018 е късно, значи може би даже малко по-рано. Между 2014 и 2000 ще ви извържа, защото не съм между 2014 и 2017 много активни години. Не съм запомнил точно коя от тях е, но наистина това се случи. Към 28 000 е втория най-добър
месец, който съм такова, но аз се готва, пак ви казвам, това практически е печало от 3 месеца, аз се готва някакво време, правя всичките акаунти, подготвям се, нали. Това на някои хора им нещо време ще им отнеме час, два. Просто защото, нали, аз искам да съм сигурен, искам да знам, че ще направя някакъв финансов резултат, ще направя някаква печала. Нали, ако пробвате постоянно, най-добре много пъти ще минете това, тези мои постижения, които нищо особено са. Никога не съм се отдавал на афилиейт маркетинга всъщност. Това просто направил съм си експеримент колко мога да се изкарат и това не са пари, които ще ви оправят живота, повярвайте ми. Особено аз тогава имах и някакви реинвестиции, част от тях не бяха от най-добрите. Нали, всичко обаче е нещо функционално, нещо, което е останало в обществото за някакви хора и така нататък. Винаги съм инвестирал в някакви проекти, които вярвам, че има смисъл, защото нали, аз ако инвестирам в само сега вече, понеже имам семейство малко по-различно и бих инвестирал много повече в него, тогава не съм мислил, че не бях сигурен, че имам семейство. Първо не е смисъл. Искал съм, но не знаех дали ще има време и така нататък. Нали, кога и така нататък. Изобщо не съм, нали, имал съм някакви приятелки, тук там не съм, нищо не е стигал до сериозно. С такова ниво на заетост, да, нали, има рискове. На предприемачеството специално има доста рискове, и това е един от тях. Като не мога да вижда партньорите, не смисъл тогава ходих в офиса всеки ден по, не знам, там са 10 часа на денонощие, не е много приятно. Нали? Трябва да, ако можете да сте home office, ви го препоръчвам, ако и партньора ви е home office, е идеално, защото нали, дори вие пак ще имате много време, в което не се засичате, което няма да стане прекалено, не се притесняйте за това. Но, честно казано, другото е много. Нали, ако имате постоянни пътувания, както беше в началото, и 10 часа на ден работите в офиса, нали, започва едно доверието, нали, започва една стена, така лека по лека се отдалечавате и това отдалечаване обикновено прецаква връзката. Не бях сигурен. Сега много повече бих инвестирал в семейство си, буквално не смисъл финансово, за да направя един по-добър живот, но тогава във всякакви неща, проекти, включително на приятели, безвъзмездни помощи съм дал, за да видя нещо да просперира. Те са били благодарни, пък нали смисъл. И така, но е една социална размяна много повече, отколкото нали, бих казал. Нали, социална смисъл, нали, днес ще ти помогна, утре може би ти ще ми помогнеш, аз не разчитам. Аз не го правя, за да ми помогнеш, но трябва да го правя, защото искам да видя твоя проект да просперира. Така че не се забогатя и от такива пари, нали, еднократно, особено когато са, да, можете да ги завъртите. Това са достатъчни пари, за да ги завъртите, и даже с дропшипинг и така нататък. Това е едно от нещата, с които почти не успях, нали, смисъл. Почти всичко, с което съм се започнал, са малко напред. Включително, примерно, криптотрейдинг. В смисъл, хората казват, че обикновено започваш да си много назад, преди да си напред. Ами аз съм малко винаги бил напред, играя по определени системи, всъщност аз не разчитам на Фибоначи и така. В смисъл, знам, че най-бавните неща са тези, аз съвсем по друг начин играя. Всъщност играя малко повече на принципа на казиното. В смисъл, хората казват, нали, казиното е чист гембъл, нали, чист риск, но не е точно така. Има системи всъщност от казиното на игра, примерно за рулетка, от които имате по-голям процент на печалата, ако нали, смисъл, играта е честна, тя винаги е ригната в казината, т.е. винаги е. Много е трудно в казино реално да спечелите, нали, смисъл, така да си печелите заплатата примерно от казино, почти не е изключено. Въпреки че познавам такива хора, които са известни периоди от време са успявали. Но трудно е това. Обикновено започват да се съмняват нали, нещо, дали не броят карти и така нататък, защото започват да играят много игри. Както е, на рулетката има една схема, която имате над 50% шанс за успех. Мисля, че беше около 60 даже. И всъщност, ако използват тази стратегия, има много голям шанс да сте напред. И имаше една много лесна математическа формула. Ако загубите, залагате двойно сумата, която... Тоест, ако загубите сега с 8 лева, ще сложите следващия път 16. Ако с 16 пак загубите, слагате 32, докато спечелите. Като спечелите, вече там имаше малко по-сложно. Не? Смисъл, част от сумата се депозира, за да сте със сигурност на печал. И следвате тази крива и нищо друго не прави. В смисъл, тази стратегия, този патърн, нищо друго не прави. И нали, смисълта, аз играя с 16 по принцип асета в един и същи период от време, за което може да прочетете някъде сега, няма да го обяснявам, но винаги съм бил на умерена печала, като имате предвид, че в днешно време може да се нагласите ботове, така че почти не може да загубите, въпреки че когато го нагласите така, няма да може да сте на много голяма печала, поради причината, че може да се проверите пак много. И първо не искам да бъда, не съм най-добрият източник на тази информация, има брутални плеери, така че на този пазар
в тази дейност отдадени, нали, които разбират хиляди пъти повече от мен, но така или иначе от това дори съм успял да печеля, от крипто съм напред, мисля, че сега видяхте, нали, това беше Google Search левел на информация съвсем буквално. Виждате, ако сте си купили там преди да се срина биткоина, ако сте си купили на 40, както много хора проплакаха сега, какво са нас паричките ми, сега в момента е между 65 и 70 и най-много вероятно да достигне до 80 тук юни месец. Юни-юли, ако в момента ви е интересно, ако падне доста така, ако в момента падне до 50, нямам никаква представа, не съм занимавал с това нещо. Може би към юни-юли месец ще достигне до 80. Това е нали, съвсем. Това е прогноза от едно време, но горе-долу се изпълни, че тази година 2024, понеже ще бъдат направени антикризисни мерки, свързани с биткоин и биткоин ще се качи дори изкуствено, ако трябва. В крайна сметка, ако сте си го купили на 40, сега сте на печала и то не е малко, зависимо и колко сте инвестирали, но да, смисъл, генерално. Сте спечели там плюс 1/3 на парите си, което е готино. Може би повече, в момента не мога да... Значи 40-60, значи повече, да, даже плюс 60%, ако са на 40 купили, значи ако е цяло около 70 плюс... Добре, можете да си го изчитате, бая сте спечели на пресата, така че и това не е много трудно да се прави, така че онлайн агентите са нещо прекрасно, само че вече там пак ви трябва, дали че трябва ви аудитория, нещо, не, почти за всичко ви трябва това нещо, ако имате. Вече можете да направите изключително адекватни, най-добре е да е по-нишово, нали смисъл, защото агенцията в крайна сметка нещо, което тя е посредник по-скоро, нали смисъл, което е готино, защото вие ако успеете да позиционирате, нали, да давате стойност в позиционирането на няколко фирми в дадена връзка, т.е. да свързвате клиенти с тях, фирмите се обръщат, вие ще натрупвате репутация, те се обръщат към вас, като видят добри резултати. Това е десетки милиони могат да се правят. Това пак, но да започнем от хиляди на месец, смисъл. Да, това е възможно също, трябва много да се говори за него, но има много начини да спечелите по подобен начин, ако ви харесва, трябва да започнете да проучвате, да гледате модели и така нататък. Нали, всичко от това, за което говорим, освен нали, gold job-овете, както ги наричам аз, т.е. тези задачи, които приемате и ви се заплащат за тях на парче по-скоро, и различни видове подобни модели фрилансинга, които са ясни, нали. Почти всичко останало има доза риск. Тоест, нали, много вероятно да успеете от първия път, както и в бизнеса. Според мен конвенционалният бизнес модел в днешно време са само, че особено с интелектуални продукти, ако имате какво предложите, курсове, коучинг, менторшип даже. Ако имате нещо, което вече сте добър или добра в него, много лесно може да правите по 5-6 хиляди лева изначално, просто като започнете до няколко месеца. След като си, може би първо направете си някаква аудитория, не инвестирате прекалено много преди да имате някаква аудитория, преди да знаете, че ще имате клиенти в момента, в който започнете. Ако това го имате, ако имате 100 клиента и предложите добра услуга, те са доволни от вас, нали, ще има недоволни. Ще има и хейтери, да, така е, ще има хора, които нали, не харесват, дори да харесват дейността ви, завиждат ви едно, друго, трето, пето, може би някаква конкуренция даже. Но ако имате 100 клиента, от които примерно 80 са относително доволни, да караме 20 са свръхдоволни, още 40 са доста доволни, нали, смисъл, още 20 са относително доволни и 20 не са съвсем доволни, до 2, 3, 4, 5 съвсем недоволни, нали, смисъл. Това означава, че те ще разпространят почти със сигурност на сноубол принципа, нали, особено ако вие си вършите работа, защото вие не може да спрете процеса на един път, като това е на цикли, т.е. на един път, като се завърти нали, това нещо, вие трябва да сте там
и да кажете, моля, препоръчаме на приятел, моля, не знам си какво, нека да продължим да работим заедно. Всъщност тези връзки, които придобивате покрай вашия бизнес, може би са едно от най-ценните неща. Независимо дали са с клиенти, инвеститори, спонсори, каквото и да е, това са едни от най-ценните връзки в живота ви. По принцип, оттам започва всъщност вашия път нагоре. Дали трябва в момента да се притеснявате за финансово си състояние, много е важно в момента. Нали, ако ще се притеснявате, а някога утре може вече и да няма смисъл, нали, не буквално, но след няколко години може и да няма смисъл, а пък вчера вече е минало, така че в момента наистина буквално един период, в който можете да качите социална класа, т.е. да има някаква социална мобилност, може да отидете нагоре и да живеете някакъв нормален живот, приятен живот, много приятен живот, защото парите в днешно време стават все по-важни, защото технологията се увеличава, включително живота може да си го увеличите сериозно, ако имате по-добри, повече финансови средства, по-добри възможности в това отношение. Винаги се старайте да имате различни, поне няколко основни източника на доход, money streams, потока на приходи, иначе казано. И нали, смисъл пасивните, полупасивните и така нататък доходи са най-доброто нещо, защото нали, смисъл в крайна сметка, да, защото винаги има някаква занимавка, но нали, смисъл, ако ви отнема по 2-3 часа на месец, примерно се давате апартаменти по найем, повече ще бъде, айде да е 5 часа, нали, смисъл, примерно, недвижимото имущество, това е нали, най-ниско рисковият, но най-пак добрият като потенциал бизнес модел, но нали, смисъл, това е нали, смисъл, колко ще ви отнеме 4-5 часа в месеца, може да се наемете и менеджер, но нещо ще има нещо ще има най-вероятно и може да ви прави доста сериозни нали, попадения, да имате падежи, нали, смисъл. От това, т.е. след още няколко хиляди може да получавате лесно, даже да сте в нормална някаква средна работническа класа, даже може да успеете в един живот да придобиете един-два имота, нали, смисъл. Това е и да получавате по 1000 от всеки от тях. Нали, сигурно първия ще искате да живеете, ако нямате такъв, но нали, генерално поне един може би ще можете даже като допълнителен нали, на този, който сте си. Зависи нали, много от случаи и така нататък, но дори това не е лоша инвестиция. Все още, защото е много ниско рискова. Сега това е един от как се казва, в смисъл, в момента нали, това не е най-добрият вече модел, т.е. малко намалява потенциала на този модел, защото нали, заради световните феномени, които се случват на пазара, нали, изчисляваш и кажеш, да, бе, ако дам 200 евро, за колко време ще си ги избия и се оказва, че всъщност да, за доста дълго време ще си ги избиеш. Лихвите са относително, растат сега и така нататък по кредита, нали, но все пак не е изключена опция, ако знаете, че може да си го позволите, ако е разумно за вас, във вашия случай. И така, иначе почти всичко друго, особено интелектуално, защото света има нужда от това. Света в момента отива на нов етап, където бих казал, че доста хора ще останат без работа. Правителството ще трябва да имат някаква социална как се казва, социалните политики ще трябва да станат по-добри, защото доста хора няма да могат да работят и да искат нали, смисъл на нормални професии, защото няма да има нужда от доста по-ниско квалифицирани кадри. По-високо квалифицираните кадри най-вероятно ще работят повече и за повече пари, което нали, има две страни на монетата, нали, смисъл двуостър нож, така да се каже, защото от една страна добре, нали, че ще получават повече, от друга страна ще работят повече също така, нали, смисъл зависи, на някой може това да им е изгодно, на други може и да няма такъв, много е важно, това е до профила, не всички са способни да работят примерно по 10-12 часа на денонощие, дори да се принудят, смисъл, на някои хора им е много по-трудно, отколкото на други. Особено ако мотивацията и амбицията е ниска, нали, смисъл. Трябва това да идва отвътре, човек не иска да го желая, за да може да постигне реални, сериозни резултати в това отношение. Приятни, нали, така да се каже. Но така не, че и менеджментът ще бъде доста голям. Огромна част от дейностите съвсем ясно ще бъдат
заети от изкуствен интелект, от роботи, от нали, смисъл, тези. Това е за повечето процеси, реално погледнато. Ще бъде така. И включително, нали, смисъл, понеже в днешно време е много известно това за. Нали, все още, примерно, винаги ще има някакви строители, които ще остават, нали, смисъл, ще трябва да ръководят машини, но и в строителството доста кадри ще бъдат заменени от машини, за съжаление. Смисъл и не знам ли е за съжаление, смисъл относително. IT сектора, ако в момента се чуете, сте много млади или просто се чуете какво да правите, в какви умения да инвестирате. Ако имате някакъв интерес, IT сектора ще бъде последния, който ще бъде заменен от изкуствен интелект, поради причината, че изкуственият интелект, когато работи с. Не казвам, че не се експлоатира и това, но когато той работи с код сам по себе си, нали, това може да бъгне неговия код и за сега е доста забранено първо на първо и всъщност колкото и да има кадри, все още са доста високо заплатени хората в IT девелоперите, особено тези, които могат да творят код, така да се каже, да творят някакъв софтуер, нали, някакви иновации, независимо каквато и да е част от процеса, нали, по създаването на даден софтуерен продукт, най-общо казано. Така че там е добре смисъл. Така не, че това ще стане почти задължително за всеки да има някакви IT skills, дори да са по-базисни, предполагам, в близкото бъдеще. Така че там мога да се инвестира. Но да преговориме, нали, от моделите, фрилансинг, Ghost джобове, смисъл, които са все пак доста по-приятни. Full remote от вкъщи да си работите за някаква по-голяма. Обикновено не е най-добре да лесно може да станете сътрудници, като корпоративен предприемач един вид създавате си фирма и работите за английска най-често от UK някаква фирма за 10 000 паунда на месец. Нали. В нишов сектор, но дори за 3000 паунда на месец пак ще ви е изгодно. Като партньори. То пак вие реално пак си работите, нали, смисъл, пак сте като служител, ама не сте, защото всъщност получавате друга заплата и също така винаги може вие да разстроите договора, много повече свобода имате в и това относително, но обикновено в взаимоотношения зависи какъв договор подпишете, но все пак един служител, ако го уволнят, той нищо не мога да направи, нали, смисъл, в този случай, ако тръгнат да спират това сътрудничество, нещо не са доволни от вас, ще имате малко повече време да се подготвите, може би ще ви препоръчат на някой техен, дори конкурент понякога се случва, така че по-добри шансове ще имате. Нали, отиваме към всичките видове affiliate маркетинг, дропшипинг и така нататък, ще ги сложа под един знаменател тук, въпреки че те са доста различни. Като дропшипинга, според мен в днешно време е един от най-трудните му за да просперирате и трябва да започнете с доста голям капитал, за да сте почти сигурни, че ще намерите първият си уинер. Не съм убеден, че това е много добра идея. Все по-добре от нищо, със сигурност, ако нали, да го пробвате това, защото с времето придобивате уменията навсякъде е така. И ако поработите 1-2 години на по-скоро относителна загуба ще бъде, най-вероятно след това може да почнете да печелите много приятни пари, смисъл, може би по милион на година, не знам, наистина хубави суми, 2-300 хиляди на година, абсолютно възможно, в лева, нали, тук говоря. Да, но дропшипинга силно не го препоръчвам, нали, като основен модел. Но така не че афилиейт маркетинга, пък за сметка на това го препоръчвам. Отиваме към инфлуенсърството. Всички неща, които вие ставате, има някакъв импакт, вие ставате по някакъв начин инфлуенсъри. И реално погледнато, нали, пак тук ще сложа пък по този общ знаменател коучовете, коучинга, нали, смисъл, имате някакво умение, искате да го преподадете, да го направите в интелектуален продукт най-добре, да има някакви курсове, някакви. И това света имайте предвид, има много нужда от това нещо. Защото има нужда и от по-ефтини такива продукти, и от по-скъпи такива продукти. И нали, това амбицират. Днешно време може би едно от най-добрите инвестиции е точно в това. Да инвестирате, да научите неща от други хора, които вече са по-добри от вас в това и да не минавате целия им път, в смисъл, т.е. да увеличавате динамиката ни. По-бързо разбирате неща, които изискват повече време по принцип.
Така че да, смисъл, всичко свързано с това, включително до по-прости модели, в които, примерно, речем, постовете някакви готини клоутове, нали, такива, как се казва, поговорки, примерно, да речем в Instagram всеки ден и имате афилиейт, някакъв афилиейт маркетинг, правите афилиейт линкове към. Това и хората могат да си, това няма да бъде най-вероятно някакъв милионен бизнес, но не може да правите ниска към средна заплата, лесно, нали, може би и доста повече, значи зависи. И популяризирайте, правете маркетинг, популяризирайте дейността си, винаги това силно го препоръчвам, така че това е, нали, по този обзаменател, страшно много професии има. Казахме по други механизми, дали смисъл това ще го сложа като отделно, смисъл даже различни видове, смисъл вече готови платформи, игри и така нататък, примерно в Майнкрафт, да правите карти и да ги продавате, смисъл това е абсолютно да аповете, смисъл тук ще го сложа по този обзаменател, иновации и така нататък. Само от това може да живеете добре, нали, смисъл процеси трябва да се научите как се случва, нали, от до. Но един път извървям пътя и силно препоръчвам някакъв менторшип тук под някой да се учите, нали, така да се каже, и той да ви преподаде процеса, как се случва най-добре. Ами общо взето, не знам, нали, тук да не приключим, въпреки че имат много още алтернативи, нали, смисъл, нека да видим някакъв трейдинг, там ако имате някакъв интерес, възможно е, possible е, да се научите и да сте успешни, но не го препоръчвам на последно място, че в тази класация, защото това е вече там риска е доста непремерен, но пак казвам, ако сте адекватни, особено с дадени ботове, ако ги използвате по правилен начин, може да сте на ниска печалба всеки дневно, аз съм пробвал това. Значи 22 дни бях направил на small time крипто трейдинг без загуба. Защото по принцип има модели, в които може по принцип няма, но не беше и голяма печалата. Няма $200, примерно беше 214. Ще трябва да погледам, но нещо подобно беше. Нали. Там нали, трейдинг най-общо, но нали, инвестиране, нали, смисъл инвестиции в нещо, да започнете от там малко по-трудно, но е възможно 30 на хиляди казват долара, лева, не смисъл, зависи от локалната реалност, нали, но генерално не нека да е за световен пазар, 30 на хиляди долара може да започнете да инвестирате по такъв начин, че евентуално си правите хляба от това, нали, като до 30 на хиляди долара може да бъдете по някакъв начин като старт, примерно финансиране дори включително по европейски проекти и така нататък, ако нали, естествено си напишете проекти и това не е толкова лесно. Всякакви американски организации спонсорират сетъпи, стартъпи и има и там скандинавските страни някакви проекти в Норвегия. Специално срещам, но и Швеция има, доколкото знам. Япония, не знам дали я споменах. Да, има, нали, смисъл. Със сигурност има Китай и Индия също имат някакви. Китай със сигурност имат някакви проекти такива подобни. Често казвам, може тук да справя, защото има изключително много алтернативни методи, нали, които ще заместят сега този стар 9 to 5 модел, но генерално смисъл, част от тях може и вие да ги измислите. Толкова е, нещо време толкова е лесно да измислиш нещо, което може да бъде просперитивно, така да се каже, да бъде иновативно и с малка иновация може да се генерират не лоши средства. Като обикновено има някакви трудности по пътя и затова препоръчвам най-силно правете, смисъл, тествайте, защото това е начин да успеете. И мисля, че до тук ще огранича този разговор. Малко объркваща, наистина ще трябва да започна, може би, с сценарий да работя и може би с някаква презентация. Исках това да бъде, може би, 20 на минути, но мисля, че не е излишно и да бъде по-разгърнат разговора. Пък и, не знам, упражнявам се. В крайна сметка, хора, това е, нали, смисъл, готино е да... Това е част пък от моя скилинг, нали, част от това, което аз трябва да правя. И да, отчитам си някои грешки. Малко по-стройно, може, да, но пък от друга страна, понякога, когато аз обичам така да слушам нещо, което е малко по-разгърнато и знам, че повечето хора не са така, искат по-стриктно сбито, нали, да чуят и да продължат напред с живота си, да се вика, като са взели най-доброто. Така, благодаря ви. Това най-вероятно ще бъде качено в YouTube. Ще бъде един от първите, нали, клипове, които предразполагат за това, което ще се случва. Най-вероятно подкаста. Ще имаме такъв.
с един приятел, много добър Крис, който е финансист по принцип по професия, но сега много уменията му в монтажирането станаха на доста уважително ниво, така вече над средното. За много кратко време го направим, изключителен респект за това. Можете да видите и неговия канал It's All Knowledge. И генерално, знаете, винаги може да харесате това видео, да ми напишете всичките коментари и критика, всичко много ще ми бъде приятно да чуя вашето мнение, в смисъл да помогна възможно най-много колкото се може повече на всеки един от вас, на който мога, но уверявам ви, мога, нали, до някаква степен поне, защото имам доста опит вече и не само мой личен опит, но и опит на хора, които наблюдавам, на приятели, на хора, които са успяли до някаква степен. Това е много приятно, че всъщност не всичките ми приятели са успешни на много високо ниво, но пък доста хора съм виждал как от нулата са успели да изградят един бизнес до някакво средно ниво, такова, в което могат да се издържат и малко повече. И това мисля, че е едно от най-ценните неща, защото никой не ти казва как върви този път. Един вид, как се случи този път, един вид повечето хора скачат от 0 до милиони. В смисъл, няма среда. В смисъл, има среда. В смисъл, честно казано, има доста сериозна среда, защото повечето предприемачи до ден днешен си правят малко над средния доход, нали, за място. Малко, може би двойно да речем, но пак, нали, не е нещо, което да ги направи милионери от раз. Нали, в смисъл, ако някой реши да закупи фирмата им и така нататък за няколко милиона, да, но в някакъв момент. Но имайте предвид, че пък ето това създаването, може да си купите готов бизнес. Това забравя да го кажа. Има функциониращи бизнеси за 60, 70, 80, 20 хиляди лева даже, които ви правят, нали, за 60 хиляди лева съм виждал много добри бизнес модели, които най-вероятно ще имат устойчивост поне няколко години, 5 примерно, напред във времето и за една година те се избиват. Т.е. правят примерно по 5000 лева на месец и за една година те се избиват, следващата година са напред, а пак казвам, според мен имат устойчивост поне 5 години, което, нали, спесо е сложно да се каже в сегашните условия, но, нали, вече всичко има е готово, вие само оставате собственик, практически това е почти изцяло пасивен доход. Сега ще трябва някакви решения да взимате, но не е кой знае колко много. Това е важно нещо да се спомене също, че може да си закупите бизнес. И има достъпни, наистина има бизнеси за няколко хиляди лева, 3, 4, 5 хиляди лева се продават някакви бизнеси. Така че сега не очаквайте често казвам бизнеса ви, ако имате някакъв нормален хубав бизнес, нали, който си ви храни, да го продадете за милиони, не е задължително. Трябва да има някаква иновация, трябва да има нещо, което е конкурентно на, нали, основните фирми на пазара. По някакъв начин, дори да е съвсем малко, за да има смисъл да ви закупат за над милион, примерно. Това е много разумно, нали? Вие веднага може да се направите с експертизата, е малко по-добре същата фирма, ако искате това да се случи. Вземете, ако не е смисъл, ако нямате такива средства, вземете го, то е милион, 2, 3, нали, смисъл. Бъдете разумни, нали, сега, ако виждате, че фирмата прави по милион на година, няма да си я продадете за милион. Ама ако фирмата ви прави дори 120, 30, 40 хиляди лева на година, примерно да речем, смисъл нетна печала, да я продадете за милион, значи ако няма някакъв изключително голям ръст на тази фирма, може би ще бъде разумно поради причината, че веднага може да направите почти същия бизнес модел. Само най-вероятно ще има някакви уговорки, но предполагам, че щом се достигнали от там, ще можете да си ги изгладите тези неща и може да го направите с 10 пъти оборота на 10 пъти годишната си печалба, нали, смисъл, малко по-малко. Така че, нали, струва си в началото, особено да продадете един-два бизнеса, така, ако има такава опция, разбира се, често има. Даже се пускат фирми на търг, често се взимат, нали, ако вие си оценявате бизнеса, например, 1 200 000 лева, има шанс някой да го купи и се купуват за конгломератите, това са стотинки за монополите и олигополите, това са стотинки, така че могат понякога да купат всички бизнеси просто за да се подсигурят, ако, нали, са до някаква степен перспективни, просто да се подсигурят, че, нали, са купили конкуренцията. И така, някакви такива използваеми съвети, мисля, че има много да говоря. И за сега благодаря, може да харесате, да ме последвате и също така да
Натиснете камбанката, да знаете кога идват новите видеа. Особено от такъв вид, които ще стават все по-често явление. Така, благодаря много хора. Хром Симеонов е за сега за моя канал Хром Симеонов, иначе може да разгледате и другите ни канали в препоръчвани. И така. Айде, чао, чао и до скоро. Успех, просперитет и безсмъртие!